Тази събота продължава традиция по нашите географски ширини, определени сюжети да се превръщат в саги. Следим сагата с преместването на украинските бежанци от хотелите в държавните бази във вътрешността на страната. Вчера областният управител на София град първо забрани напълно, а след това разреши само след заявка журналистите да могат да разговарят с бежанците, настанени в държавните сгради в столицата. Пред общежитието в Стрелбище, ЖК Стрелбище, се намира Николета Хаджийска, която ще ни разкаже дали успя да установи контакт с някой от бежанците. Добро утро, Ники! Здравей, жени! Да, ние се намираме пред общежитието на Националния център по обществено здраве и анализи в квартал Стрелбище. Действително, преди минути успяхме да разговаряме с украински бежанец, който е настанен тук. Той заяви, че условията са добри, стаите му харесват, сам е в стая. Но важно е уточнението, че това интервю се случи тук навън, а не вътре. Защото, както и ти каза, вчера вечерта получихме забрана да се снимат какви са условията в общежитието. И това беше изненада за нас, защото само ден по-рано, четвъртък вечерта, наш екип беше допуснат до стаите. Снима какви са условията, преди да се настанят украинските граждани. Усмяхме да заснемем как те пристигат от Елхово тук. А някои от тях са незрящи, онкоболни и имат нужда от специализирана медицинска помощ. Въпреки това заявиха, че са благодарни на държавата, че има кой да се грижи за тях и имат подслон. И в желанието ни да продължим тази тема, да видим какви са впечатленията им след два дни на престой тук. Вчера изненадващо получихме тази забрана от областната администрация на София. Ще цитирам само част от мотивите. Заради необходимостта от изсигуряване на спокойствие с оглед нормално и безпроблемно пребиваване в средството за послон, както знаете, хората са и без това достатъчно травмирани. И тук е важно да уточним, че от Министерството на здравеопазването ни разрешиха, но от екипа на Иван Кючуков, както и ти каза, казаха, че това може да се случи само след предварителна заявка от страна на медиите. И така ние оставаме тук. Единствения шанс за интервю е някой от украинските граждани да излезе или някой от служителите да ги попитат имат ли желание да разговарят с медиите. Оставаме на място. Изключително странна комуникация, Ники. Областният управител на София град забранява. Министерството на здравеопазването разрешава. Така или иначе, много интересно на какво правно основание областният управител издава тази заповед, че журналистически екипи не могат да снимат в държавните бази, в които са настанени в момента бежанците. Ще видим какво ще бъде продължението на тази история. Така или иначе, това не ми изглежда никак редно. Благодаря ти. Ще